Здравейте отново от мен. За тези, които сега се включват онлайн, аз съм Яна Бодурова и съм проектен менеджер на събитията Капитал Градове. Както вече казах, темата на нашия разговор са технологичните възможности за повишаване на приходите на общините. Признавам, доста гръмко название на панела, но зад него стоят конкретни факти. В предварителните ни разговори с господин Христов коментирахме, че голяма част от новите кметове не знаят, че в закона за движение по пътищата предстоят промени, в които 70% от приходите от глоби ще остават в бюджетите на съответните общини. Господин Христов, разкажете ни малко повече какво трябва да направят какво трябва да направи местната власт, за да се възползва от тази възможност. Добре, казвам се Росен Христов, старши менеджер съм корпоративни продажби в Vivacon. Сега, чувам ли се добре? Да, окей. Сега, тази възможност, която се очертава, тя не е инспирирана от телекомите, тя е решение на Народното събрание и в случая на първо четене е гласувана вече, т.е. възможността за промяна на закона за движение по пътищата и включването на такава част в него, че нарушенията, които се случват в дадена община, да могат да се документират, заснемат и съответно парите или приходите, които се получават от тези нарушения, да не влизат в бюджета на държавата като цяло, а да остават в съответната община и то в порядък около 2/3 от тях да бъдат в общината. Тоест, ако се наложи някаква глоба за превишена скорост, да речем 100 лева, 70 лева да бъдат парите оставащи в общината, където се е случило произшествието. Това е фактически фактологията в момента. На първо четене това нещо е прието. Предстои да бъде гласувано и на второ четене, като паралелно с това трябва да бъде изменен и самия закон за движение по пътищата, за да може тия неща да се регламентират. Какво трябва да направят общините? От моя гледна точка, те трябва да чакат, от една страна да чакат гласуването на този закон и от друга страна трябва да се подготвят така технологично, че влизайки и гласувайки го и влизайки в сила този закон, да могат да ефективно да започнат да го използват и да в случая, както казахте и вие, да могат да започнат да си повишават приходите в общината. Какво означава технологично да бъдат готови, а именно да бъдат съоръжени съответните населени места с технологична инфраструктура, в случая така наречено умно видеонаблюдение, което може да документира, да проследява, заснема и доказва съответните закононарушения, свързани с движението по пътищата. Всяко населено място в България под една или друга форма през последното десетилетие има някакъв вид видеонаблюдение. Какво го различава камерите, които са пред общината на някои от ключовите обществени места в града, от умното видеонаблюдение? В каква посока еволюират технологиите? Така е. В случая, ако приемем, че в страната има 245 броя общини, може да се твърди смело, че в абсолютно всяка община в страната има някакви камери. И всеки един кмет, който го питате, ще каже, аз имам камери и мога да следя нещо. Въпросът е, че наличието на камери не е достатъчно, за да може да се правят умни или така наречени дигитални неща.
Какво имам предвид? Умното видеонаблюдение, освен за снимане, то има функцията и на превенция. Тоест, в умното видеонаблюдение се залагат аналитици, които могат да дават информация в превентивен характер. Тоест, камерите могат да заснемат, освен номера, лица, могат да им бъдат вменени функции, които да казват при дадено събитие, ако камерата заснеме, да вдига аларма в съответен команден център и този команден център да реагира. Не е необходимо пред даден команден център да стоят 10 човека, да гледат 20 екрана или 50 екрана и да реагират в дадена ситуация, ако видят нещо. А умното видеонаблюдение казва така, че нещата се случват без намесата на човек, дигат се съответни аларми при зададени определени събития. Аз много пъти и в други дискусии съм го повтарял, за да онагледя този случай, изниква съзнанието ми, ако си спомняте ситуацията през 2007 или 2008 година, когато стана терористичния акт в... В Бургас. 2012. Да, благодаря ти. 2012, когато стана терористичния акт и където взривих автобус с израелски граждани. И многократно телевизията даваше кадри за атентатора, който се въртеше, ако си спомняте, на аерогарата с една раница и сновеше едно такова нетърпеливо, притеснено и така нататък. И си спомням, че говорил съм с такива експерти по сигурност и те казваха, ако тогава тези аналитици бяха на лице, със сигурност камерите можеха да идентифицират този човек, че наистина поведението му и движението му издават притеснение или има нещо, за което този човек може да бъде спрян, проверена самоличността и така нататък и до голяма степен да бъде предотвратен терористичния акт. По същия начин се работи и с така нареченото умно видеонаблюдение. Аз сега няма да изброявам многократните функционалности и възможности на това нещо, но в частност за общините, от моя гледна точка, броячът е включен и общините, които наистина имат готовност да стартират с подобен тип технология и да заснемат, да коментират и съответно да налагат съответните глоби, ще бъдат и максимално възползващи се от ситуацията. А какви са индиректните ползи за населението? Ами, аз го споменах. В крайна сметка има една статистика, която казва следното. Значи ние в 246 общини, в над 60 общини имаме изградено така наречено умно видеонаблюдение. Няма да цитирам кои са общините. Това са по-големите общини, имаме и в средно и в малки общини, но имаме изградени такива системи. И факт е, че статистиката показва, че престъпността намалява след инсталирането на подобни системи с над 30% надолу. Тоест, независимо каква е обществена, битова и така нататък престъпност, това е абсолютен факт, че над 30% намалява. От друга страна, умното видеонаблюдение няма за цел само превенция и намаляване на престъпност. То има възможност да подпомага с информация, статистика хората, които взимат решения. И имам предвид, когато трафика на автомобили, хора и в тази насока бъде следен, съответно умното видеонаблюдение може да насочва в дадени ситуации било хора или автомобили в друга посока, ако има някакъв инцидент на даденото място. Имам предвид, че анализирайки поведението на транспорта и на хората, могат да се вземат решения, касаещи промяна на било на движение, било взимане на решения, касаещи промяна на някакъв тип инфраструктура. Така че за самите
властимащи или хората, които взимат решение, информацията, която може да дава тази система, е от изключителна полза. Добре, господин Христов, благодаря ви. Господин Христов ще остане с нас по време на бизнес обяда, така че може всички да задавате конкретни въпроси.